Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Иван Георгиев пита каква беше причината за провала на отборите на Honda и на Toyota в средата на първото десетилетие от новия век, независимо от огромните бюджети, и дали сега Honda биха могли да подобрят представянето си или ще се откажат в края на сезона. Значи от това, което много ясно си спомням като събитие в този период от историята на Формула 1, мога да кажа най-общо, така, да дам следния отговор на въпроса. Особено за Toyota, в много голяма степен причината за липсата на в крайна степен големи добри резултати бе заключена в изключителната сложност на взимане на решения от страна на техния концерн. Даже си спомня Майк Гаскойн, който беше конструктор на техния автомобил, който каза веднъж така пред нас, че според него няма как с методите на управление на гигантска компания, каквато е Toyota, да се управлява отбор в Формула 1. И това беше малко преди да напусне, защото в крайна сметка той беше уморен от постоянната борба, която трябваше да води, за това бързо да се интегрира един или нов компонент, да се променя нещо в работата на отбора в рамките буквално на броени седмици, защото идва следващото състезание. А нещата там никога не се случваха по този начин, защото докато се събере управленски екип, който трябва да вземе съответното решение за промяна и така нататък, минаваха седмици, разликата в начина на взимане на решения по принцип е много различен. Часовата разлика, разликата в културата и така нататък водеха до това, че наистина те в крайна сметка имаха доста добри първоначални идеи на изграждане на автомобилите, на задвижващите системи и така нататък но много тромави големи структури наистина нямаше как да реагират на изключително бързо променящия се свят на Формула 1. Те имаха действително големи ресурси, имаха не лоши пилоти в крайна сметка, но нямаха никаква гъвкавост, нямаха никаква оперативност в развитието на автомобила, така че нещата да се случват много бързо. По същия начин, също така, при Honda пък примерно имаше и това високомерие, което до някъде в някаква степен ги спъна и в началото специално на завръщането им във Формула 1, защото те действително като най-големия производител, като компания с огромни ресурси, винаги са имали и имат и познанията и метода да направят каквото и да било в крайна сметка, но въпросът е, че това самочувствие не винаги съвпада с реалността, с която се сблъскват. И сега, след завръщането специално на Honda в формулата, те бяха силно притеснени в началото, след това всичко започна да се развива сравнително добре. Сега вече, получавайки доста критики за своята работа, ресурсите са насочени правилно, научени са уроците от загубите и съвсем не мисля, че те ще се изтеглят след края на сезона, ако има провал. Първо, че са видими много ясно всички елементи на тяхното много по-добро развитие. В крайна сметка, четвъртото място на Гасли в Бахрейн беше наистина отличен резултат. Да, следствие на някои други събития, но тъй или иначе скоростта е на лице. Максималната скорост е много различна от онази, която имаше преди година, две, три. Всичко като промяна е на лице. Технологията, която имат, е на коренно различно ниво от това, с което започнаха. Интегрират един, друг, втори, трети елемент. Напрежението в същото време е по-ниско, защото не работят с Макларен. И аз действително по-скоро съм склонен да мисля, че ще има много позитивни елементи тази година в тяхното представяне и ще се стигне до поне в така краткосрочен план някаква съвместна работа, не само с Торо Росо, но вероятно и с Red Bull. Разбира се, състезание след състезание картината се променя. Победата на
Дани Рикардо в Китай веднага наклони везните обратно към продължаване, може би, на някакво сътрудничество с Рено, но сега мисля, че всички са си научили уроците, включително Тойота след загубените състезания 24 часа на Люман и така нататък. Сега постепенно, може би, делегират все повече права и повече права на самите отбори, които управляват. Виждаме и световния рали шампионат, които управляват спортната им дейност, защото Формула 1 беше много важна за тях, беше много голям проект, в крайна сметка бяха покачени наистина милиарди и резултатите не бяха добри. Естествено, след това имаше отново едно връщане, тъй като и в техните бордове винаги има един конфликт между хората, които са за спортно присъствие и тези, които са против и така нататък. Та или иначе, сега някак нещата изглеждат по-лесни за управление, по-добри за контрол и резултатите сякаш са по-добри. За завръщане за Формула 1, специално за Тойота, знам, че въобще не се мисли, не се говори, както пък за оттегляне на Хонда. Така че това е картината за момента. И в крайна сметка причината за онова, което се случи в онези години, наистина е много, много близка и е свързана най-вече с това, че тези компании са свръх специфични като начин на работа. Мерцедес, например, има абсолютно твърдо диференцирано отношение, много специфично отношение към отбора си в Формула 1, който е изграден във Великобритания. Едното звено по шасито и другото звено по двигателите съвсем отделни. Да, има ноу-хау, има връзка. Има един човек, Томас Вебер, който често виждаме в боксовете, който е пряката комуникация с Штутгарт, ноу-хау, информация за работата на Мерцедес по принцип през годините, примерно с турбокомпресорите, с предкамерното горене, запалване и така нататък. Всички тези неща отиват в Бриксворт, но в крайна сметка там всичко се управлява на място, не се управлява от Штутгарт, докато в онези години нещата по друг начин се случваха в големите японски компании. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.